Академици ще препитват ученици във второто издание на проекта "Народните будители и аз". Инициативата е на Зонта и Ротари клубовете в Пловдив. В конкурса имат право да участват всички паралелки от 5 до 11 клас от пловдивските училища. Всеки клас сам избира за свой патрон един от народните будители, които са общо 71 и са описани в списък, предоставен от организаторите. В срок от 3 месеца учениците събират данни и факти от биографията на патрона си. След това изготвят доклад и се явяват на училищно състезание. Най-добрите отиват на районно съревнование, а класиралите се ще участват на общоградско. Целта е младите хора да научат биографията на онези българи, които са били фактоносци през тези 1300 години и които наистина са установили българския дух на това проветрило място, Балканския полуостров. Наградата за най-подготвената паралелка е двудневна екскурзия. В първото издание на Народните будители и аз участваха над 3000 пловдивски ученици, като финалът му бе кръгла маса "Българския дух" с участието на общественици, читалищни и културни дейци. Днес, за да дадат повторен старт на проекта, в Пловдив пристигнаха академиците Антон Дончев и Георги Марков, както и издателят Иван Границки.